С модно дефиле и концерт с нощи Двореца Вълчик посрещна лято 2017. Сред цветната градина в Нимфеума бяха представени лятна колекция дрехи, бижута и бански. За доброто настроение на зрителите на модния спектакъл пък се погрижиха една от най-чаровните попевици Кристина Димитрова, заедно с Ивайло Колев, който освен че се изяви като водещ, изпя и най-добрите си хитове. Oh, cry me a river, I cried a river over you. You drove me nearly out of my head. Oh, why you never shut a tear bed? Remember, I remember all that you said. You told me lovers to plebeian. Told me you were true with me. Защо не може нощта да не е черна? И морето да не е зелено и солено. Ах, защо не може любов да не е сладка? Роза без бодлите, ах, защо, защо не може? Аз да не обичам, ах, защо не може? Как да не обичам аз, щом се влюбвам всеки час? И изгарям суда страх, всичко край мен. Няма нужда от компас, за да те отвиям аз. Спи до мен и ме погледни, спи